Здравейте! Това е осмото подред домашно за курса по Windows системна администрация към Telerik и то е за тема номер 9 File and Print Services. Сега ще разгледаме как се мапват мрежови устройства през групова политика. Това е една клиентска машина, която е към офиса на фирмата LSS в София. Отваряме My Computer, няма никакви мапнати устройства. Така, отиваме на сървъра. Настройката за мапване на мрежови устройства е на ниво потребител, така че трябва да сме сигурни, че потребителя, с който се логваме на въпросната машина, за него се прилага тази настройка. Отиваме на Active Directory Users and Computers. В BG, Sofia, Finance, Users имаме Пешо Пешев. Точно този потребител ще използваме. Ще се логнем с него на клиентската машина. Така, откъде се редактират груповите политики? От Group Policy Management. Отиваме в BG, Sofia. Тук има отделни отдели, може и конкретно за тях да направим групова политика, но аз ще направя на ниво София. Тя ще важи за потребителите на всички отдели, които са в София. Цъкаме с десен бутон върху София, избираме Create a GPO in this domain and link it here. Име на Group Policy Object, примерно София Map Drives. Шаблонно GPO няма да има. Вече има такова GPO. Добре, ще го изтрием. От Group Policy Objects. В Group Policy Objects се съдържат всички GPO-та, които сме създавали, независимо къде са линкнати. Избираме пак Create GPO, Sofia Drives. Така, цъкаме на съответното GPO, десен бутон Edit. Настройката за мапване на мрежови устройства чрез групова политика се намира в User Configuration, Preferences, Windows Settings, Drive Maps. Десен бутон New Mapped Drive. Сега, местоположение. Някакви шернати папки, които се виждат от целия домейн или поне от София. В случай ще се виждат от целия домейн. Това са LSS Local, Sysvol и NetLogon. Тези две папки ще ги направим като мапнати мрежови устройства. В Sysvol има групови политики и скриптове. В NetLogon в момента няма нищо. Така, като location избираме LSS Local Sysvol за първата папка. Reconnect, това е да се реконектва при всяко стартиране на компютъра, а не да важи за конкретната сесия само. Име, Sysvol. С каква буква да е мрежовото устройство? Хубаво е да започват отзад напред, за да не влизат в конфликт с физически устройства. Примерно, първото ни мрежово устройство ще е Z. С какви креденшали да се конектва? С съответния юзър, който в момента се е логнал на компютъра. Тук може да се задават и алтернативни креденшали. Дали да се вижда устройството? Да се вижда. Цъкаме Yes. Вече има устройство Z, което сочи към LSS Local Sysvol. Да направим още едно. New Mapped Drive. Location LSS Local NetLogon. Може и чрез бутона Browse да го намерим, разбира се. Но аз го въведох директно. Да се реконектва, как да се казва,
logon. Drive letter, ами следващата отзад напред, която е свободна, Y. Така, тези настройки си остават. И ето ги двете мапнати устройства. Сега, Software Mapped Drives, на тази групова политика, ако отидем на Settings, тук се генерира репорт с всички настройки, които са направени. И в User Configuration Preferences, Windows Settings, Drive Maps, виждаме двете мапнати устройства. Z и Y. Така. Сега, като отидем на клиентската машина, в MyComputer, разбира се, нищо не се е променило, защото трябва да се логофнем и логоннем два пъти, за да влезат в сила промените. Логоф. Извинете. Special Pages сме в момента. Логонваме се в MyComputer. Нищо няма още. Пак се логофваме. И пак се логонваме. Така, MyComputer. И ето ги двете мрежови устройства. Мапнати са с извол с скриптовете и груповите политики. NetLogon празно. И така, разгледахме как се мапват мрежови устройства през групова политика. Лесен и удобен начин. Това е от мен за сега. Приятна вечер и до скоро!